Днес в предаването Неделник ще видите: Сидеров и Цанов за. Как Сидеров запали българите в защита на православието. За едни много, за други нищо. Разхищенията на Съединените американски щати. Темата на Сидеров. Помните ли, когато Атака изкара няколко хиляди на протест срещу ЧЕС, непоказвани кадри? Кой избягва неизбежната отбрана? Внесоха 2000 подписа за промени в наказателния кодекс. Гост в студиото – Патриция Кирилова и Мила Салахи. На кого и защо да благодарим за освобождението на България? Историческа справка на Адриан Асенов. Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Неделник, седмичното обзорно аналитично, аз ще кажа и още различно предаване по телевизия Алфа, изобщо в целия български ефир. Защо? Защото се опитваме и ви показваме различни факти, различни агли, нагледни точки, различни неща, които BTV-тата, както господин Сидеров, който вече разглежда част от точно тези материали, които иска да покаже, нарича обобщено големите медии в България. Преди всичко, господин Сидеров, преди, разбира се, да ви попитам какво държите в ръцете си. Тази седмица... Едно малко познато на днешното поколение произведение, казва се книга. Да. Това се, да, хартия, която се събира, залепва, някъде се едно време се шиеше, слагат се корици, това се нарича книга за тези, които да, не знаят. Няколко даже. Имам такива, които са от средата на 19 век, но след малко ще ги покажа и тях. Уважаеми зрители, тази седмица... Освен скандали, освен въпроси за стабилността на коалицията, които може би стават малко вече, твърде много идват на българите, защото всеки ден се занимаваме с тези въпроси, се случи и нещо друго, нещо важно. България, уважаеми зрители, в голямата си част тази седмица се събуди. България реагира, България се противопостави и България защити. България защити православието. Уважаеми зрители, и го защити по много интересен начин. Българското медийно пространство има десетки предавания, свързани с гости по актуални теми, свързани с дебати, с анализи. Но само едно тази седмица беше гледано толкова пъти, че да има смисъл сега да кажем България реагира, България защити. Господин Сидеров гостуваше тази седмица в предаване по BTV. Това предаване и това гостуване събра интерес, какъвто бих казал последните 5, може би повече години, гостуване на политик в предаване не е събирал. Мога да го сравня с миналата година, когато с господин Сидеров тук показахме как речта на Тръмп събра повече зрители пред ефира, отколкото Оскарите. Нещо, което тази година се повтори. Една политическа реч, един дебат, един диалог на политически теми, нещо, което по дефолт се подразбира като скучно, като неинтересно, като нещо с нисък рейтинг. Колко хора казват, аз не се интересувам от политика. Отвъд океана Тръмп говори пред повече зрители, отколкото целите Оскари, с всичката им пишност, с цялата им зрелищност. Тази седмица Сидеров говори пред BTV в предаване, което е гледано толкова пъти, колкото скоро българско предаване, особено с тема политика, не е гледано. Но как доказваме това? От BTV, разбира се, ако се допитаме до тях за рейтингите, никога няма да ги споделят. А тук е въпросът е дали те самите ги знаят. Но за сметка на това, интервюто на господин Сидеров пред Цветанка Ризова, невероятната Цветанка Ризова, беше качено на неговата фейсбук страница. Само за няколко дни, 3 да сме по-точни, гостуването на господин Сидеров събра, дайте едно, колеги, господин Сидеров, вие вероятно сега ще разберете колко пъти е гледано вашето интервю през фейсбук страницата ви. Колеги, да продължим. Само за 3 дни, господин Сидеров, вашето интервю е гледано 100
213 000 пъти. Като голяма част от гледалите го споделят на собствените си профили, така че накрая, обобщено с днешна дата, числото продължава да расте, имаме следната цифра. Дайте две колеги. С днешна дата, господин Сидоров, вашето гостуване по BTV е гледано 224 000 пъти 357 и цифрата продължава да расте. Няма в България друго интервю, особено на политик, което да е събрало такъв интерес. Ние дори... Аз съм по-гледан от Радан Кънев, не, това не може да бъде. Това е много чест гост на Радан Ризова, която гостува за щяло и нещяло. Но всичко това, нали се сещаш, че ще бъде предписано за на популярността на BTV, защото в крайна сметка интервюто е показано там, в тази телевизия. Но тук говорим за нещо по-различно. Ние изключваме гледанията на живо в BTV и броим само тези на вашата страница, на вашата Facebook страница. Да, разбирам, да. Тук говорим за огромна цифра хора, които са реагирали, които са събудени. Ние сега ще покажем и част от техните коментари. Има ли сравнение с други подобни интервюта в същото предаване, защото тогава можем да направим сравнителния анализ? Да, аз направих друг тип сравнение. Вашето гостуване предизвика такъв интерес, че в парламента имаше реакции, имаше трибунки. Да си спомним. А, да. Веселин Марешки реагира, не се разбра какво точно го е възмутило, защото не беше конкретен. Но реагира срещу изказванията на господин Сидоров. И аз реших господин Сидоров да направя точно това сравнение. Да видя колко интерес е събрал Марешки в опита си да изгради пиар на върху вашето име, спрямо интереса към вас самия. Гледаме еквивалентно изказването на Веселин Марешки. Колко пъти е гледано? 2900. На неговата Facebook страница. И сега така. Аз направих едно сравнение. Дайте следващото, 4. Едно съотношение, господин Сидоров. Виждате го на екрана. Интересът към изказването на Марешки спрямо интересът към изказването на господин Сидоров. 2900 спрямо 224 357 или съотношение 1 към 78. Аз погледнах, после ми свалих, самото изказване го гледах, но после ми свалиха текста, който господин Марешки е прочел. Тук е много важно да кажем, че той прочете един написан текст. Категорично съм сигурен, че такава плетка на мисълта при него не може да се получи. Бяха му написали един текст, в който визираха моето посочване. Аз бях направил едно сравнение. Какво ще стане с български политик, държавник, какъвто да е коментатор, ако той посочи, примерно, се така изсипе някакви нападки срещу главния равин на Израел. Това беше моето сравнение, защото ставаше дума за това, че руският патриарх е по-лесна мишена. Някой ме казал, че може да се хване за това. И този някой, аз имам подозрение, но сега няма да ги представя тук пред нашата аудитория. Този някой е в редиците на ГЕРБ. Той не е в някакви други редици. Тъй като Марешки отдавна е използван за... Първо за запълване на бройката. Ние вече си говорихме веднъж как той беше предвиден да гласува за Цареградската конвенция. Истанбулската. По много хитър начин. Половината депутати. Ама те щяха да са достатъчни. Така, така. Но беше подготвено това гласуване. Вече споменах от кого, да не се повтарям. Така че дори ние, патриотите, да бяхме гласували против, тя да мине. Слава Богу, развитието друга насока пое и в крайна сметка мисля, че Борисов там се намеси правилно. Разбра много добре, че едно такова гласуване просто ще срине имиджа на ГЕРБ, на неговата партия. Но Марешки е използван, това имах предвид, че той вече е използван няколко пъти. Има няколко гласуване, в които неговите гласове биват включени за всеки случай, като резерв. Сега може да си зададем въпроса на какво основание. Нали, не трябва да забравяме, че там има повдигнати обвинения, има заведено следствие за оперативна, как се казва, престъпна група, как беше точно термина. Има сериозни обвинения, които вече, т.е. със свален имунитет, по които вече може прокуратурата, нали, да ги засили, може да ги забави. Едно към 78, господин Сидоров. Има с какво да го държат. На един гледал Марешки, 78 гледат Сидоров. Ето го.
Статистиката говори това. Аз бих могъл да кажа тук, ако трябва дали да... При все, че той е заможен той човек, той е милионер, той има възможност да рекламира своите публикации и така нататък. Въпреки всичко това, народа гледа Сидеров. И всъщност, ма да покажем, че... да покажем всъщност... Разсъждаващите хора могат да направят разлика между... Случайно влезе на Марешки, който... То между другото сам и хрумва, че той би трябвало да си промени името на парламентарната група на партията, защото понеже той иска разграничаване от мен, да. Моето име е Воля, на неговата партия е Воля. Да. И така има някаква звукова близост. Трябва да промени, ако ще се разграничава от мен. Може да кръсти групата си аспирин, бензин, бензин и аспирин. Нещо от това. Нещо такова, защото иначе като каже Воля и се чува Воля, някой чуват Волен. Абе, да. Става едно такова объркване. Той понеже призова за разграничаване от мен. Той иска да се разграничи. Аз най-после доживях момента, в който Марешки да се разграничи от мен, защото малко ме притесняваше общото ни така екзистиране в едно и също политическо поле. Сега вече като съм... Физическо. Физическо, да, пространство на парламента. Сега като сме разграничени съм по-спокоен. Защото някакси да бъдеш на едно и също място с Марешки, как да кажа, е лека обида за мен като интелектуалец. Кое, уважаеми зрители, събра вниманието? Аз предполагам, не всички гледат BTV, не всички имат Facebook и са видяли това, което господин Сидеров каза пред медията. Изкарал съм най-важните акценти от това, което господин Сидеров каза и което предизвика такъв интерес, който доказахме в момента. 6. Това не е допустимо. Само си представете за секунда, ама за секунда, даже по-малко от секунда, ако може. Подобни думи да беше казал вицепремиера към главния равин на Израел, примерно. Примерно. Дали щеш да е още вицепремиер? Симеонов, защо тогава всички вие не реагирахте, когато тези посланици ни казваха как да живеем, какво да правим, да ходим на гей паради. Уорлик водеше гей парад и ни казваше да ходим на тези гей, това е много хубаво. Що не реагирахте? Що не видях някой да реагира тогава? Тона, чухте ли видеото? Какво Тона каза? Тона е ужасно обиден за българската държава. Какво освен... значи тон? Кой е тон? Ла мажор, ми минор, си бемол минор. Кой е тон? Политици господин искат да се смени властта у нас. Господин Мусю де Кабан. Помните всичко ли го? Помня. Той идваше, размахваше пръст. Всичко помня. Що не се възмущахте тогава? Всичко помня и съм се възмущала. Мила сега госпожа кажете. Ризова. Концепта с ГЕРБ не зависи от Валери Симеонов. Много се извинявам. Защо смятате, че света се върти около него? Не, не смятам. Тази коалиция може да продължи без той да е вице-премьер. Не мислите ли? Или ви не може да се представите такова нещо? Не, наистина много ми е трудно да си представя. Сега се опитвам знам, и това наистина ме затруднява. Знам, че ви е любим политик, но... Много ме затруднихте с този въпрос, но се опитам до утре да си... Политиците се сменят, живота... Ще го предложите ли официално да бъде сменен вицепремиера от вашата квота? Не е изключено. Всичко е възможно в политиката. Това е изкуството на възможното. Трудно, аз предполагам, че са и се скарали след интервюто на господин Ризова. Ами, не беше за... леко интервю за нея, възможно и някой кило да е. За нея не беше леко, защото тя се беше приготвила, така се каже, да ме притиска с... Чухте тук как може той... Аз се питам, добре, какво каза руският патриарх? Ние след малко ще пуснем всъщност неговото изказване пред президента Радев. Тона. Ще видим и точно какъв е тона. И ще видим, че той е много спокоен и равен. Но нека да видим видеото за тези, които не са го гледали, не са го видели, защото някой може да се заблуди и каже, бе, тоя патриарх, кога е правил там? След като 10 пъти крещял го обидих, е, да. Сигурно нещо е викал, тропал, викал. Да. Така прочетох и такива твърдения, че е тропал. Сега ще видим какво прави точно, как, какво тропали, не тропали, как, с какъв тон изрича всичко, което говори. Между другото, искам да обясня, че аз се познавам с патриарх Кирил. От 12-та година, мисля, че тогава беше неговото първо посещение, беше току-що интронизиран, дойде в България във връзка с освещаването на света Марина в Пловдив и имахме към 40 минути разговор в кабинета на тогавашния председател на парламента Цачева. Аз му подарих икона Стива Рилски, имаме някъде тази снимка, ако може да я намерят колегите.
ако много не ги затруднявам изключително много в неделния ден, имаме такава снимка, в която аз поднасям на патриарха. Това е значи преди 6 години. Преди 6 години още. Искам да подчертая, че това е един изключително ерудиран, аналитичен, невероятен ум. Значи той за, може би, 20-тина минути, в които имахме беседа, разбира се, госпожа Цачева присъстваше, тя е жива и здрава, слава Богу, може да потвърди. Той направи изумителен анализ, геополитически анализ. Какъвто искате, значи може да се каже от религиозна, но геополитическа точка. Тоест, тук ние имаме един изключително високо квалифициран и образован и мислящ човек. Тук много хора ще скочат. Как религиозно лице ще прави геополитически анализ, ще разсъждава за политика? Нали, така ни казваха. Те да си гледат религията, да си гледат църквата, да не се занимават с политика. Сега, тук, да, тук влизаме в една тема, която е... Могат ли да намерят снимката? Търси се, в момента ще намерят колегите, да. Е в архива на телевизията. Слизам в една голяма, много голяма тема, нарича се секуларизация. Това е разделението между църквата и държавата. Да. Наложено е през годините на така реченото просвещение, което аз го слагам в кавички, защото то е едно... Писал съм цели книги по тия въпроси и не искам сега да, така да набързо да галопирам през тая тема. Но това е една огромна тема и огромна манипулация, защото сега, когато се каже, че един духовник не бива, да, ето тук подарява на патриарх Кирил годината, мисля, че е 12-та, ако не се лъжа. Една прекрасна икона, това е, понеже е българският духовен небесен покровител. Отзад има табелка от името на, от мое име, от името на групата, тогава бяхме група на Атака, не Обединени патриоти. Даже се спомням, че господин Цачева така леко се засегна и казвам, защо само от името на Атака, а не от целия парламент. Ми аз казвам, защото аз тогава бях председател. Целият парламент тя трябва да подари, ако ще подаря. Тя мисля, че подари някакъв плакет, но така, няма значение, това са подробности. Ставаше дума за това дали има право или не един духовен пастир да се произнася по геополитически въпроси. Естествено, че има, защото развитието на света е свет. Той е морален проблем. Той не е просто отношение между Борисов, Меркел, Ердоган, Путин и така нататък. Той е световен проблем. Ние говорим за цивилизационни сблъсъци. Говорим за докъде стига исляма, какво става с християнската цивилизация. И в крайна сметка, на времето, понеже сега по темата, която предстои, ще говорим за това. Някои невежествени хора в България подскочиха, когато аз казах, че близо до средата на 19 век българите са били забравени като народност. Да. Няма такъв народ. Или ако има, той е част от на турския рум, милет или римляни. Са забравени от кой? От света. От околния свят. Ние потъваме в един мрак, че е близо 500 годишен, 482 точно, от който ни изважда Русия именно и ставаме държава. Чак тогава вече се проявяваме като народност и нация, но до тогава ние сме част от едно население християнско на Балканите, в което гърците се опитват и доста успешно доминират. Религията се нарича гръцката вяра. No. Това трябва да го знаем. И българина е сведен до някакво население, за което чуждестранните хронисти, пътешественици описват, идват тук, има един много... Аз след малко ще прочета обаче мнения на наши съседи, на хора, които са минавали от тук. Абе, има едни много така хубави хора, симпатични. Те били българите. Също те започват да ни откриват. Само, че това вече влизаме, може би, в тази другата тема. И аз специално съм... Преди сме пуснали изказването на патриарха. Не, ние ще изслушаме изказването на патриарха, за да довършим темата с патриархи. За това откъде тръгна всъщност този, как да я кажем, тази разправия по медиите, тъй като последните 2-3 дни се занимаваха с това, ние дали сме се вече разделили с Симеонов, какво става, какво се случва и така нататък. Днес също имах възможност да дам едно обилно интервю на 24 часа.
по тази тема, но интересът беше голям. Но нека да видим какво казва патриарха, за да, да... Кое е скандалното, кое е нарицателното, да, за да къде е тропането. Да. Първо фактите, после коментара. И това е железният принцип, който трябва да се следва в журналистиката. Аз вам хочу сказать очень ясно, что Болгарию освободила Россия. Искам ясно още веднъж да ви кажа, че България била освободена. Ни Польша, ни Литва, нито Польша, ни другие страны, Россия. Нету другие страны, но Россия. И хочу откровенно сказать, что для меня трудно было слышать все эти ссылки на участие других стран в освобождении Искам России. Искам откровенно да ви кажу, что за меня было трудно да чуя тези нештачи. Ни польский сейм, ни литовский сейм не принимали решение о начале войны с Османской Турцией. Нету польский сейм, нету литовский не били, не все взяли решение. Я вообще надеюсь, что средства массовой информации нас слышат. Аз се надявам, че средства на масовата информация не чуват. И передадут некоторое разочарование патриарха, который услышал неправильную историческую интерпретацию событий, связанных с освобождением Болгарии. И ще предадат някаква, може би, не съвсем правилна интерпретацията на историята. Мы за историческую правду, господин президент. Ние сме за историческую правду. Мы эту историческую правду завоевали своей кровью. Ние тази историческата правда сме завоювали, отвоювали. И не может быть никаких политических и прагматических причин, почему эту историческую правду нужно сегодня замалчивать или ложно интерпретировать. И няма никакви причини, нито исторически, нито прагматически, тази правда да не бъде казана. Тем не менее, я глубоко благодарен вам, руководству Болгарии. И все пак съм благодарен на вас, на Болгарской православной церкви. На Болгарската православна църква. За то, как замечательно был отпразднован этот юбилей. За то, как забележително бил отпразднован този юбилей. Откровенно скажу, что у меня двоякое впечатление от этого Искренне юбилея. Искренне кажу, че двойственно имам впечатление. И я вам открыто об этом говорю. Я конечно, скажу это открыто на весь мир. Откровенно го казвам на вас, и на цели от света Но го кажу. При всем этом, то, что этот юбилей еще раз помог всем нам осознать огромную роль православной церкви в освобождении Болгарии, заслуживает того, чтобы русский патриарх приехал на этот юбилей. Това заслужава русский патриарх да дойде на тези торжества. Я очень надеюсь. Я снова се надявам. Что в сознании народа Болгарии, что в сознании то на болгарский народ, его политической элиты, политические элиты, будет сохраняться уважение и признательность, уважение, признательность к великим жертвам, которые понес наш народ. Та ние нарочно го пуснахме цялото изказване, което ни си... Да, да. За да потърсим чукането, за да потърсим нарицателния тон. Да. Който, за който Ризова пред цялото време повтаряше. Какъв е този тон? Да. Видяхме ли някакво отклонение от равния и... Между другото, той има много... Аз бях и на литургията, тържествената литургия в храм Паметника Св. Александър Невски с българския патриарх Неофит бяха. Той има много силен, много завладяващ тембър и глас, но в никакъв случай той не е повишил, то нито пък е. Но... Нито по същество чух нещо нарицателно. То даже не е политическо. Ние тук си говорим дали за участието на църквата по политическо. Ще защита историческата правда. Истината, всъщност правда на руски означава истина. Истината е винаги в... Значи, той има такъв такова религиозен понятие, че Бог винаги е на страната на истината, а противника на Бога е царя, бащата на лъжата. Тоест, защитата на истината винаги е първа мисия, първа задача на духовника, на вярващия човек, въобще на православния човек. Сега, когато започнем да говорим, че румънци, поляци и литовци са не освободили. Това е една линия, която наистина беше наложена и се промъкна през последните години. Не случайно, тя пак е вкарана хитро от различни фундации, различни такива коментатори и прочее. Само и само да се омаловажи пак Русия. Нали? Всички тези румънци, поляци и литовци, разбира се, всеки човешки живот, даден за свободата на България, ние го ценим и се покланяме. Но това са били част от редовната армия на Руската империя. Ако не беше заповедта и ако не беше решението на император Александър II, нямаше да дойдат. Той затова и казва, това не е решение на полския сейм,
на румънската държава, която тогава е автономно княжество на Турция, извинявам се, част от нея. Литва и част от Полша са част от Руската империя. Това са наборни военнослужащи в Руската армия. И те като такива идват тук. Между другото има... Японец има един, който не идва от името на Япония. Сигурно има и казахи, узбеки и, да. И не знам още какви. Чеченци вероятно има, кавказци, които са били в набора на армията. Както и български опълченци, естествено. Но основното значение за освобождението на България е именно решението на императора, именно тежко, спорно решение, защото тук трябва да кажем, че който познава историята добре, в руската аристокрация и дипломация не е било единно мнението. Значи имаме дипломати, примерно руският посланик в Лондон нарича Сан-Стефанския договор глупост. Значи имаме много голямо различие между усилията на един граф Игнатиев, който държи на Сан-Стефано очертанията, на един Горчаков, който е канцлер, обаче може се тая дали България ще включва изконните си земи или нещо друго. Това са различни интереси. Не е било единно мнението и може да си представим ролята на императора, на царя, на който казва, заема страна, ние ще отидем да обаче да освободим тя. Какви придобивки получава Русия? Може би взима Варненски окръг, може би взима пристанище на Черно море, които са и били много важен. Не. След цялата война, след Берлинския договор, Великобритания получава остров Кипър. Защо? Защото защитава интересите на Османската империя. Кипър тогава е в османска територия. Великобритания, там няма нито един войник, която преди колко 20 на години се бие срещу Русия, за да не я допусне да освобождава православната народа, тя взима остров Кипър като награда от руската освободителна война. Ето, това са факти, които не се обаче коментират. Аз не чух един коментатор да каже, защо Великобритания получи Кипър след руско-турската освободителна война, в която руските войски ряха кръвта си. Сега ми давате идея, господин Сидеров, на 19 февруари за поредна година изрекохте една реч за факти около и за Левски, които не се учат, не се споменават и са някъде във ъгъла на историята. Тогава направих един клип за главен 7-те факта за Левски, които само Сидоров каза. Може би трябва да направя такъв клип с факти за освобождението, само че ще се повече от 7, може би. И много са интересни. Има много интересен епизод. Граф Игнатиев, т.е. сега искат разни сурсури, искат да го и него да го неглижират. Той не бил, не правя си колко, лош бил. Който той непрекъснато се бори за това, България още на Царегаската конференция, след априлското стане, 76 декември се провежда, те наричат Цареградска. Всъщност Сан-Стефанският договор повтаря решението на Цареградската конференция, която тъй наречените велики сили тогава и западните се съгласяват с очертанията на България, така каквато е Сан-Стефано. Турция обаче не се съгласява, тъй като е подкокоросана от английския посланик и той намига и казва там на везир, на великия везир, не, няма се съгласявате, спокойно ние сме зад вас. Великобритания винаги играла подлата роля срещу християнските народи на Балканите в интерес на Турция. Цареградската конференция завършва с решение България да бъде в тези граници. Така, следва, не се изпълнява от Турция, следва войната. За Сан-Стефано, например, една много интересна, любопитна, тя е даже деска в жълтата преса би била изведена като страхотна, малко известна, не знам. Граф Игнатиев бърза с специални пълномощи от императора да отиде в Цареград, за да Сан-Стефано, за така, да подпише Сан-Стефано. Той трябва да носи пълномощи от императора, защото той е само един посланик. Така. Специални пълномощия, че сключва мир. При преминаването на Балкана, каляската му, когато се движи, пропада, защото са бързали. Той казва бързи, че трябва да отидем на време.
пропада в някаква... Просто излиза от пътя. Той се спасява буквално по чудо, хващайки се там за някакви храсти, дърво. Самия той оцелява. Съндъчето с документите пада в пропастта. Тоест, пълномощието от императора изчезва, пада. Той отива на Сан-Стефанския преговор с себе си, но без специалните пълномощия, червения печат, восък на императора и така нататък, подпис и прочее, тъй като това е изгубено. Той самия обаче се е спасил. Да се представим, какво беше, ако не беше се спасил? И Сан-Стефан нямаше да го има. Не знам дали въобще резултатите от войната нямаше. Това е, може да го гледаме като една подробност, ама да, такава сега. Чудотворна. И те все пак турците го приемат, защото те го познават. Той бил години наред, нали, познават човека, приемат го и без документа. И преговорите се провеждат. Но още тогава западните сили казват, че няма да ги приемат. И да, все едно те са водили войната. Русия какво да направи? Да излезе на война срещу цяла Европа? Да. Трудно. И в крайна сметка се стига до Берлинския договор, който нарязва България. Та ето има такива подробности. Самото провеждане на Берлинския договор също имаме една книга от епохата, в която е описано кой как се е говорил. Можем да изварим такива неизвестни подробности от освобождането. Добре, по-генерално ако гледаме, кое от тези неща, които току-що вие разказахте, ги има в учебниците по история, независимо за кой клас? Е, категорично това го няма, което го описах. Ама нищо от това ли? Еми, не, те учебниците поначало, сега в момента не знам дори дали изобщо има ролята на Русия в освобождането. По наше време се учеше ролята на Русия. Граф Янетев беше споменат, като мисля, че се споменаваш. Сега, разбира се, тези интересни подробности, които казвам с каляската, с спасяването му по чудо, по време на преминаване на Балкана, не ги е имало. Те са много малко известни. Но тук е по-важно разпределението на ролите, защото на един берлински конгрес, на Берлинския конгрес, например, представителите на руския царски двор, като канцлера Горчаков и подобни на него, не са толкова били за защита на България, колкото самия граф Игнатиев, но той не може да се пребори с тях, разбира се. И когато Великобритания, Австро-Унгария, Прусия, общо взето Бисмарк е лавирал между тях, се съгласяват, че България ще бъде нарязана. Игнатиев не мога да прави нищо. Вие сте донесъл книги, които всъщност показват през очите на чужденците, къде е България няколко десетилетия по-рано. Аз съм донесъл книги, които да покажем, че понеже казах също, в очите на другите ни няма. Също да, при това гостуване призова, подчертайки освобождението... Може би и при нея трябва с тях, ще ви прекъсне. Не? Няма да има време. Там няма време за книги, няма време за... Там има... Цитати, да. Да, няма време дори за това видео, което тя го спомена, но не го пусна, за да видим тона. Тук пред мен е една книга, която е, тя е много красноречиво озаглавена. Американците откриват българите. Това е едно много хубаво издание на Марин Дринов. Луксозно, хубаво, с твърди корици. Автор е американец, който се занимава с протестантските мисии у нас. Но вижте годините. Американците откриват българите. 1834-та, 1878-та освобождението. Тук на снимката са, това е Глайас Райс, това е Албърт Лонг, един много известен протестантски мисионер. И тук до него е долу Петко Славейков. Значи тук става дума за, така се каже, мисията на американски протестанти, евангелисти, които идват и започват да подпомагат. Тук трябва да кажа, че те правят доста сериозна помощ за българско издаване на списания, например списания Зорница, вестник списания Любословия на Фотинов. Изданията на Петко Славейков ги подпомагат. Но какво, за какво става дума? Те казват така.
Цял един народ е пред нас. Това е Илаяс Рикс. Той е този, който е тук на снимката втория. Ето го. Да, Илаяс Рикс. Един от протестантските мисионери. Той казва, цял един народ пред нас току-що пробуждащ се. Изпълнен със желание за образование, жажда за книги, но без средства да се здобие с тях и без печатница в страната си. Сега не знам тук колко наши сънародници знаят, че по време на османското владичество или турското робство, както го наричаме, в България на българска територия, българска по днешните разбирания, но те се знаели все пак, е било забранено да има печатници. И точно за това всички книги, които са от епохата... Какво е историята на рибния буквар тогава? Те са или в Виена, или в Белград, или в Браила, или в Букуреш. България просто няма печатница. Забранено е от турската власт. Феликс Канец, тук е пред мен също, когато той прави Дунавска България и Балканите, една книга, която сега има при издание, хубаво издадено ново, с карти, с рисунки, с гравюри. Между 1860-75-та е първото издание, после 70-те години. Той започва своето проучване от Тимок до Черно море с няколко пътувания на юг от Стари планина. В известен смисъл той стъпил на Terra Incognita. Terra Incognita означава непозната земя. Да, на латински. Тоест, това е потвърждение на моите думи, че западните изследователи са се запознали с българите втората половина на 19 век. Сега тук пред мен са... Аз имам и други доказателства. Нека да ги прочета, защото това е един сборник, който... На този гръцки автор, с който си говорихме преди да, ефира. Много интересен. Който е много интересен. България и българите в гръцката книжнина се казва. 17-ти, средата на 19-ти век. След тук са подредени много автори, които са тогавашни гръцки учени, известни имена, учили на Запад, Париж, така. Аз ще прочета само едно-две изречения от някои от тях, как ни описват. Това е съчинение на Георгиос Манус, който е заема виш пост в администрацията на Влахия. Издава в Париж 1826 година на френски език обемиста книга от 600 страници под заглавието кратко географско изложение за Гърция, Европейска Турция. И т.е. изследовател учен. Той казва така. Българите, които говорят още своя старинен език с някои леки изменения, са като цяло с висок ръст, притежават голяма си физическа сила, постоянство, работливост и безстрашие, но са полудиви. Но са полудиви. Значи това е описание от първата половина на 19 век. Тоест, ние сме представени като някакво племе, живеещо там, щъкащо по тези земи, физически такива силни, но са полудиви. Те са някакви диваци. Общо взето, това са това говорим за гръцки автори, не за някои от Америка или от... Не това знам, е в периода, в който Гърция е вече освободена и... Да, Гърция вече получила своята автономия, получила закрилата на Великобритания, създава вече митологията за... Този същия, дали е знал, че има българи, които са участвали в гръцките освободителни битки тогава? Това е много интересно. И дори да е знал, едва ли, не знам. Тези същите полудивите. Вече се казва, няма да го... Са се били за тях. Няма да го представи. Да, няма смисъл да цитирам други неща. Само ще, тук от една друга интересна книга, един словенец, това е Божедар Езерник от Любляна, изследовател, вече по-съвременен, който описва какво представлява нашата земя до средата на 19 век. Османците смятали православните християни за римляни. Названието е равностойно на гръко-византийската вяра. Който не е турчен, е руми или грък. Обозначение е използвано за албанци, българи, македонци, сърби, власи и гърци, което предполага признаване властта на цар и градския патриарх. Тук автор е известен изследовател, той е съвременник, роден 51 година, професор по антропология в университета в Любляна. Тази книга е много интересна, пак на Марин Дринов издание.
по-рядко се намира, дивата Европа, Балканите през погледа на западните пътешественици. И ето какво казва автора също за това как ни възприемат нас. До началото на 20 век, забележете, до началото на 20-ти, на средата на 19-ти, из цяла Европа обикновено се предполага, че славяните в Македония и дори в България са гърци. И всеки образован човек, идващ от тези страни, естествено нарича себе си грък. Те се преструват, че са гърци, защото бугар е термин за изразяване на презрение. Хората са познати като глупави, а български език се счита за груб. И така нататък. Тоест, те се представят за гърци дори нарочно. На Балканите произхода езика не са фактори за национална принадлежност. Тя се определя от това към коя църква принадлежи човек. Тоест, принадлежащи към патриаршията се разделят и се казва, значи този е руми, както турците са казали, римлянин. Тоест, нямало е понятие за национална принадлежност. Аз това исках да кажа, само че тук трябва да си малко по запознат, малко по така, не да, защото видях някакви подскачания. Ало, Сидеров, сега, кой иска да каже, че нямаме българско възраждане? Не, имаме, естествено. Аз съм много по-запознат от вас за това. Само, че българското възраждане при липсата на печатници, при липсата на комуникация, при липсата на издания печатни, представлява една самодейна дейност, която е, разбира се, голям личен героизъм, но историята на Паисий се преписва на ръка. Но си представим какъв труд, колко време изисква и колко екземпляра ще разпространеш. Така, тоест, ние имаме едно почти заличено като понятие за народност население, което се възражда точно защото ставаме държава. Тук само ще посоча две-три. Тук имам между другото един много интересна книга. Искам да я покажа, защото това е нещо много рядко. Кратка всеобща история на руски автор. 1858 година. Преведена е на български. 58 е издадена в Цариград от книгопечатницата на Цанков и Марков. Цариград е имало, можело да се печатат на български, но минаваш през съответната цензура и разрешение. И това понеже от руски автор, кратка всеобща история. Сега, тук искам да обърна внимание на нещо, което е много-много важно, пак за едни папагали, които ходят напред-назад. Руският автор Смарагдов, който пише тази всеобща история в 40-те години на 19 век, още много преди освобождението, какво казва за България? Първо, нарича нашите владетели царе. Ей, сега ще посоча точният титул на българските владетели няма нито грам понятие за ханове. Така. Става дума за още много преди. Така. По Батая срещаме за българския цар Тревела. Това е Тервел. Човек великодушен, достоен войвода на българските войски. Значи, забележете, руски автор. Пише през първата половина на 19 век. И вижте какво казва сега точно за и по отношение на Кирил и Метори. Така, цар Тервел. Тук можем ли това да го посочим, защото за сведение на някои така, професори. Цар, да, професори, да. След това при наследниците на Тервел. Българите са избрали нов цар, Телесан, това е Телец, така наречен, 763 година. След това цар Сабин, всичко това са при нас, в нашите учебници, изброени като ханове. В руския учебник по обща история се наричат царе. Така, и сега стигаме до нещо, по което много пъти са ме нападали, как руснаците... Вече вие отваряте дума за рано християнството, което все още се гледа в България като някаква конспирация, едва ли не. Да, да, ама вие... имаме руски автор, който много преди освобождението, повече от 25-30 години пише българският цар Тервел, не хан. Така, и сега стигаме до страшно спорния и много така
комплексен въпрос. Каква е азбуката? Какво казват руснаците във въпроса? Ами ето какво казват руснаците 30-40 години при нашето освобождение. Михаил Борис покръстил и целият народ български. 865-та Пророждество Христово. Кирил и Методий нареждат българската азбука и превождат Светото писание на български язик. Ето го тук. Значи няма славянски, няма църковно-славянски, няма руски, македонски и прочее. Ето ти го, пише ти го ясно. Всеобща история от Смарагдов, преведена от Яким Груев и издадена в Цариград 1875. Значи, 20 години при освобождението, нашите възрожденци... Важи ли този бас още, който публично показахте? Важи винаги, да. Да припомним на зрителите, че господин Сидеров предложи 1000 лева на този, който докаже, че има титлата Кан. Да. Няма още. Няма още доказателства да летят в ваша посока, господин Сидеров. Включително от създателя на новото движение. Уважаеми господин професор. Раковски, оригинално издаден, ключ българска езика. Това е само да го покажем, защото това е една реликва. Раковски, един забравен, заличен автор. Знаем го само като революционера. Той е страхотен изследовател и учен. Ключ българска езика. Значи той тук доказва, че ние сме потомци на траките, с автохтония характер на населението и така нататък. Раковски е заличен обаче от историята, защото след това не е удобен на сегашната грешна фалшива теория, че ние сме пришълци. И мен ми прави впечатление нещо друго. Вие, когато говорите за рано християнството, доказвате го. Следващия момент, аз чета коментари под вашето участие при Ризова, ами те звучат точно по този начин. Те защитават Сидеров, но защитават Сидеров, защото той защитава християнството. Тоест, тук пак имаме религиозен елемент, тоест, ние не сме още станали неверници, господин Сидеров. Когато говорихме за Истанбулската конвенция, ами протестите, на които аз бях, които имаме още кадри, ще покажем, ами те до голяма степен също бяха вдъхновени от позицията на църквата. Аз срещнах хора, които казаха, мен това ме... Аз след тази позиция реших да излезна да протестирам. Вие често задавате въпроса, има ли смисъл това, което правим? Има хората спът ли, гледат ли, възмущават ли се, могат ли да излязат? Ами ето го, 224 000 пъти са гледали това, което вие сте казал. Вие не сте направил шоу, вие не сте изпял песен, вие не сте дошъл с танцорки, вие сте говорил за политика. За политика само във Фейсбук да събереш над 200 000 гледания. Оставам на страни YouTube, оставам на страни през нашата телевизия репортажа, оставам на страни през сайта ни репортажа, оставам на страни дори живите гледания през BTV. Ако всичко това го съберем сумарно, то значи има смисъл. Нещо повече. Когато говорим за конвенцията, да покажа за пореден път заглавието, защото заслужаваме и господин Сидеров заслужава да бъде споменато неговото име, като човек, който удари точката и удивителната за сега на тази конвенция. Защо за сега? Защото нищо не се знае ГЕРБ утре какво ще измислят. Но да припомня, буквално в 40 секунди, че аз бях на протест срещу конвенцията и там срещнах подкрепа, каквато не съм очаквал. Малката телевизия Алфа и господин Сидеров бяха подкрепени от... Дайте видео 12. Защо си тука? Заради теб. Заради мен? Да, специално заради теб и заради твоите предавания. Имате много хубави предавания. И ви гледам. Заради вас. На Алфа, на предаванията, вашите ви харесва много. Всички, искам да ви поздравя вас за предаването и за това откривате. Нали ви? Да, аз съм. Да, да.
И миналия път бяхте, видях това момче ми е познато. Искам да ви поздравя за разяснението, което правите за откривате всички тези неща, които стават с Кришо от години. Казвате, че ни гледате? Винаги. Много хубави коментари, много добри. Много здрави на господин Сидоров. Значи има смисъл, господин Сидоров. Значи има смисъл. Значи хората не спят толкова, колкото смятахме, че спят. Да, но човек винаги се иска да е по-интензивно, да има, да има повече хора, ако може да изразяват. Mm-hmm. Но явно такъв е българският характер. По-приглушен, знаем, примерно, едни гърци как пълнят пощадите за щяло и нещяло. У нас е по-различно, особено пък напоследък протестите станаха нещо, което много пъти се чудиш, кое точно е поръчко, кое е платено, кое не. Започнаха да се използват също за така цели чисто поръчкове. Но тук може да сме сигурни, че това са автентични хора, защото те не са излезли нито докарани с автобуса, нито платени от някого, от някоя фундация. Излезли са наистина с идеята, че са защитават. Сега в случая, тук бройката даже не би трябвало да има значение, тъй като един автентичен се равнява на 1000 докарани с автобус, без да знаят защо са там. Да, и нещо друго. Тези протести бяха в този период, в който Борисов вече беше обявил, че ще изкара конвенцията, но още не го беше направил. И аз им задавам въпроса, добре, нали Борисов обеща, че ще изкара. Ама, вика, той господин Борисов много неща обеща. Той господин Борисов и за Белене беше казал по едно време, че е хубаво да се построи, пък референдум. Имат право да са скептични. Наистина, все пак, слава Богу, стана това изтегляне, защото явно наделя разума. Казваш за сега, аз си мисля, че поне щом беше изтеглено, не остана в така фризер, в чекмеджето на деловодството. А изтеглено, все пак е един по-решителен ход. И поне отпадна този въпрос. Сега, другото е, което... Да, църквата тогава реагира много сериозно, много плотно. А в момента за патриарха ние направихме едно допитване. Аз ще го разкажа, защото сигурно много хора се питат, що не реагира Светия Синод на нападките срещу патриарха. Те не бяха само тези, които аз визирах с Симеонов. Те имаш и от други страни. Тук е момента да обявим, че вие отивате в Русия като наблюдател на изборния процес за президент. Да, зрителите не го знаят, трябва да го обявим, трябва да го анонсираме. Е свързано с изборите, отдавнашна покана. Кога заминавате? Какво може да очакваме от вас там? На 16-ти ще бъда на самия ден на изборите. Вероятно ще има срещи с представители на Думата, на тези, които са в Комисията за приятелство с България. Реципрочни срещи с парламентаристите, тъй като аз съм парламентарист, не съм от изпълнителната власт, ще бъдат допуснат вероятно и до избирателни секции, комисии, там където пожелаете, тъй като съм официално наблюдател с правата да влизам където... Отивате с екип на Алфа, ще имаме излъчвания, ще имаме включване на живо, може би в неделник. Да, с екип, защото има значение да го заснемем, да видим и срещите, които може на място да се организират, тъй като още не знам... 16-ти се пада петък. 18-ти е изборния ден в неделя. В неделя, точно по времето. Ще останем и следващия, защото обикновено резултатите се обработват, нали, отзвука продължава. Така че 18-19 ще има материали от Москва, в които да съобщим от място направо от извора какво се случва. Не знам дали друга българска мерия ще има там, не съм разбрал, но ние със сигурност ще бъдем там. Макар, че нямаме този ресурс като големите телевизии, богатите. Добре, благодаря на господин Сидоров. Продължаваме. Един от въпросите, който Цветанка Ризова зададе на господин Сидоров, беше за... Ма какво ще кажете за казуса ЧЕС? Мен този въпрос много ме досмеша, защото съм участвал и сме снимали, и сме подготвили най-големите протести. Партийни протести. Срещу ЧЕС. Това обаче, разбира се, се забравя, това не се показва. Затова реших да се поровя из архива на телевизия Алфа, да издиря, да намеря, да монтирам и да покажа няколко кадъра. На вниманието на госпожа
Ризова. Кадри с 4 годишна давност, къде беше волен, къде бяха над 2000 българи последвали го, 10 месец 2014. Слабите слове. И това може да стане като се прекратят договорите с американските фирми ТЕЦ, Марица 1 и 3, които сега българската държава в лицето на правителство на Костов е подписал един договор единствен за нас. Купува по-скъпа токова. Фотоволтаиците също по същия начин. С тях има договор за скъпо изкупуване и това дига цената на ток. Това се прекратява и ако използваме ток от ядрените мощности, тока ще бъде, може да бъде 10 пъти по-евтин. Когато има неправилна политика спрямо енергията, цената на тока, когато се следва интереса на чуждите монополия, не на България, на българския род, то тогава те се вързани нещата. И цената на хляба се дига, и цената на топлото и така нататък. Всичко е свързано. Но то може да бъде коригирано надолу, ако се прекратят тези договори, се прекратят тези лицензии, това би го направил като министър на председател без колебание. Граждане на София, това е шествие, организирано от партия Атака против увеличаването цената на тока. Ние отиваме пред Комисията за регулация, за да кажем ясно, че не трябва да се увеличава тока в България от 1 октомври. Това е грешка, това е политика срещу българския народ и тя трябва да бъде прекратена. И ще обявяваме нашата позиция, че сме против увеличаване цената на тока. Напротив, искаме намаляване цената на тока, искаме мораториум върху цената на тока, искаме отнемане на лицензите на монополите ЧЕЗ, ЕВН, Енергопро, които от години ограбват българския народ и му съдират под три кожи. Ние искаме незабавното изгонване от България на мафиотските фирми ЧЕЗ, ЕВН и Енергопро. Те увеличават абсолютно без основание цената на тока и тук чиновниците от комисията, която трябва да регулира надолу, всъщност им позволява това. Скъпи братя и сестри, настояваме ръководството на Държавната комисия да излезе и да даде обяснение пред една политическа сила, която е доказала, че при всички обстоятелства защитава народния интерес и вече 10 години го прави и представлява стотици хиляди български гласове. Те дължат обяснение и трябва да излязат и да кажат защо дигат цената на тока, защо позволяват тази гавра с българския народ. Дължат това обяснение на всички, които гледат сега и зрители, стотици хиляди българи очакват отговора на ръководството на ДКВР. Призваваме още веднъж ръководството на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране да излезе и да обясни защо позволява вдигане цената на тока с 10%. Сме против увеличаването на цената на тока. И това шествие заявява ясно, че
Не искаме да се увеличава цената на тока от 1 октомври с 10%, нито с 1%, защото тя е достатъчно висока и ние плащаме скъпо и прескъпо ток, за да храним чужди компании, като тази, която сега отиваме пред нейната сграда, ЧЕС, за да кажем ясно, че искаме да я изгоним от България и ЕРП-тата, енергото да бъдат в български ръце. Искаме българи да управляват енергото и печалбите от тази дейност да влизат в България, да остават в България, да отиват пенсионни фондове, защото българина вече не може да плаща скъпия ток. Това е ясно на всеки. Затова протестирайте сега, присъединете се към нас сега, утре може да бъде късно. Това престъпление беше извършено по време на кабинета Сакскобургготски и неговите министри Юпита. Помните ги, нали? Трябва да ги помним, защото ще им искаме сметка един ден. Те продадоха българското енерго на чешката държавна фирма ЧЕС, на австрийската държавна фирма ЕВН и още на другия пул на пак на чешка държавна фирма. Две чужди държави ограбват всеки месец милиони, стотици милиони от България и техните пенсионни фондове се пълнят с нашите пари. Нима това е справедливо и честно? Не на колонизацията, не на износа на злато от България, не на всичко това ограбване, цялото ограбване, което сега ни прилагат благодарение на вътрешни предатели. България е над всички други неща, с които ни занимават в момента, а интереса на България тези монополи да бъдат изгонени. Ние от Атака ще го направим, когато дойдем на власт, когато целият народ се осъзнае. Това ще стане скоро, помнете ми думата. И когато разбере, че единствено Атака му сочи правилния път за свободна и достойна България. Да живее България! Избягва неизбежната отбрана. Внесоха 2000 подписа за промени в наказателния кодекс. Гост в студиото – Патриция Кирилова и Мила Салахи. На кого и защо да благодарим за освобождението на България? Историческа справка на Адриан Асенов. Връщаме се в студиото на Неделник. Патриция Кирилова и Мила Салахи.
гости. Здравейте. Здравейте. Анонсирахме темата, по която ще говорим, но тя беше през седмицата. През седмицата вие внесохте две подписки в българския парламент. Да. Внесохте ги през групата на Обединени патриоти. Какво си казахте и как ви посрещнаха патриотите новината? Граждански организации настояват за промени в наказателния кодекс, с които да се разшири обхвата на случаите за неизбежна отбрана. Това стана ясно след среща на парламентарната група на Обединени патриоти с представители на сдружението Велика България, Мотоклан Велика България и организацията на частните детективи, които са предоставили на депутатите подписите за промени в законодателството. Подписите са събрани по време на протестите с искане за освобождаването на доктор Димитров, който простреля смъртоносно крадец в гаража си. След среща, която се състоя в Народното събрание, депутатите от групата на патриотите заявиха, че подкрепят мнението на гражданите и обещаха, че техните виждания ще бъдат представени пред работната група. Става въпрос за принципи и сигурно няма друга по-отворена врата от нас, Обединените патриоти, по въпроса. Виждаме рядък случаи обществени организации да работят на полза роду. Наистина да имат чисти помисли, за разлика от огромната част от така наречени NGO-та, които са на хранилка на чужди сили и са така чужди агенти в България за определени цели. В случая се разбрахме и по много други въпроси относно наказателната репресия и наказателния закон. Бяха дадени много ценни идеи за това какво може да се направи изобщо за общата превенция, за генералната превенция и по други въпроси. И от тук нататък решихме да поддържаме един непрекъснат контакт във връзка с промяна на законодателството и в наказателните разпоредби, а и в други закони. Предложенията на гражданите, които, тези граждански организации, които са събирали подписка в дните на протести всъщност за освобождаване на доктор Димитров от Пловдив, са свързани с член 12, алинея 3 и описанието за така обхвата на неизбежната отбрана. Те смятат, че в обхвата на неизбежната отбрана трябва да бъдат включени всички случаи на проникване в дома, освен това в вилни имоти, в стопански постройки, при нападение в моторни превозни средства. Общото това се доближава като формулировка най-близо до отменените от Конституционния съд разпоредби през 1997 година. Ние ще приемем, разбира се, тези предложения. Информирахме ги, че имаме подобна разработка, която сме предложили на правителството и нашите коалиционни партньори от ГЕРБ и поемаме ангажимента ние, Обединените патриоти, да бъдем така постоянен мотор да се движи тая тема. Да, добре, аз ще играя малко адвокат на дявола в случая, защото трябва да има да го има този момент. Господин Сидоров и партия Атака като цяло, 2013, ако не се лъжа, вкарват закон на 99% покриващ това, което вашата подписка, 2000 души, иска. Никой не подкрепя, като изключим групата на националистите. 5 години по-късно, защо мислите, че от ГЕРБ, защото ние сме 23 депутати, 27, да. Извинявай сега. Кое ви кара да вярвате, че сега същите парламентарни групи, ГЕРБ, БСП, ДПС, които тогава са отхвърлили сходно предложение, сега ще се съгласят? Ние още не сме сигурни дали БСП и партиите около БСП ще се съгласят. ГЕРБ потвърдиха, че могат да подкрепят една такава идея за промяна на този закон заради обществения натиск преди всичко. Този голям обществен натиск означава само едно. Хората вече нямат граница на търпимост. Прямо битовата престъпност. Всеки един от нас е потърпеш от тази битова престъпност. В същото време се вижда, че има явно някакъв чадър. И човек с 9 присъди може да влезне, да продължава да обира. Значи законът не си е свършил работата. Съдебната система нещо е пропуснала. А в същото време се оказва, че жертвите стават престъпници, а престъпниците са обявени за жертви на жертвите. И това нещо, което не е логично и хората... не трябва да ги подсняваме българите, че са толкова глупави и не могат да сметнат 2 и 2 колко прави. След като престъпността
има вратички, през които да излиза при всяко едно обвинение, престъпление и така нататък, значи някой има интерес това да се поддържа в този вид. За мен е това, което и се коментира в социалните мрежи, е, че ромите по време на избори дават едни гласове, работи се с тях по време на избори и явно заради това се гарантира една тяхна сигурност, тъй като, знаете, по-големите така, ръководства в тези организации. Чрез отхвърляне на подобни законопроекти. Абсолютно, чрез отхвърляне, защото нормално е да има. Ето, виждате в Америка какви са законите, там също е много висока битовата престъпност. Да. Но там при рецидив няма излизане. Там е 400 години при второ престъпление. Да. Тук имаме 9 престъпления от един човек и той продължава да си краде, защото знае, че пак ще излезне. Да, и тук веднага идва контрааргумента, ами то проблема не е в законодателството, проблема в изпълнението. Ама има врата в закона, има пробив. Те излизат, защото, примерно, той не бил разбил вратата. След като не е разбил вратата, може да си влезе с някакъв ключ, да си отвори. Да, тук говорим за тези безумия, ако той е с нощ, ти нямаш право да го застреляш. Ами аз къде да знам тези, вечер, като влезе в къщата. Да. Бяха влизали лятото в Присекърва ми, която е пенсионер. Тя откъде да знае кой е влязал, обират си я през нощта, взимат каквото искат и си тръгват. Има ли държава, която да вземем за пример? Конкретно по темата самоотбрана. В Съединените щати или където свободно се продават оръжия, Швейцария или която даже на някои места почти изискват от народа да се въоръжава, така че да е готов за всякакви ситуации. Или имаме ли държава, която да вземем за пример? Ами, като пример може да се вземе американ. Георги Коларов от Мотоклан Велика България го обясни доста добре по време там на само самия да, там само да кажем, че в момента тече дебат дали не трябва да се въоръжават част от учителите. Точно. До там е стигнал дебата. Част от учителите, защото знам, че там има огромен проблем с убийствата в училища. Не само училища. Учителите. Така че там говорим за... А лекарите къде поставяме? За лекарите. Хората, които спасяват живот, стават жертви и техните нападатели отново са на свобода. Има ли логика? Ти говориш за нашите случаи тук? Да, за нашите случаи, последния от вчера или оня ден. Да. Значи в Америка гърмиш един път във въздуха за предупредителен изстрел, после имаш право да го застреляш. Да. А тук няма право. А тук няма право. Значи... огнестрелно оръжие, говорим за бойно оръжие, нали, то е с по-строг режим, нормално да бъде с по-строг режим, за да няма своя воля. Но едно оръжие, което може да използва 100 патрони, като полицейските, защо пък не? Чисто политически... Не съжалявате ли малко, че всъщност историята с доктор Димитров май не излезе това, което първоначално ни се показа, защото върху нейната вълна, всъщност аз съм почти сигурен, че този проектозакон щеше да мине. Сега се опитват да ни кажат, че това, което се е случило, е нещо различно от това, което... Ние очаквахме това да се случи. Между другото, доктора сега е виновника, не е жертва. Той всъщност е жертвата, който по традиция е престъпник. И имаше един иконописец, възрастен мъж, който скоро се... Опиц, мисля, да, опиц. Който каза, че ако пак му се случи, пак би убил престъпника, ако влезе от тях. Пореден. Защото няма гаранция този човек, че пак няма да влезе. Той не се е притеснил това, че е лежал 4 или 5 години и си е излежал присъдата. Той пак би е излежал. Но каза докторът е млад човек, баща с малки деца. Аз бих излежал неговата присъда. Той е всеки, даже ако бяхте видяли в социалните мрежи, всеки българин беше пуснал един пост, че аз убих плъха. Да. Тоест, търси се виновника, кой го убил, всеки би поел тази вина върху себе си, да, защото всеки би го направил в такъв момент. Не знаем дали, защото прокуратурата, без да се приключили следствени действия, тя излиза и дава една пресконференция, което не е много редно, според мен. Друг голям контраргумент. Ами ние, ако почнем да продаваме оръжия с по-лекотен режим, не рискуваме ли да ги купят хора с слабилна психика, хора с психически проблеми? Отново казвам, аз игра, аз съм на ваша страна, игра адвокат на дявола в момента. Много хубав адвокат има, така че сме съгласни да го играем. Но каква е гаранцията, че тези, които имат законно притежавани оръжия, няма в един момент да стигнат до момент на лабилна психика и да почнат да стрелят, дори и полицаи, които си имат законно оръжие заради работата им. И те могат да получат такава психическа травма, може, която да ги накара да убиват без да се замислят логически какво случва. Тръмп даваше за пример
точно по тази тема. В много университети се въвежда правилото Gun Free Zone. Доказва следно, т.е. място, локация без право на наносене на оръжие. Вътрешен правилник. Да. Той казва следното. Добре, това казва е раят на един терорист. Когато но той да знае, че срещу него няма да има никой. Ти виждаш надпис «Свободна от оръжие зона», това за теб терориста е рай. Проблем е, когато знаеш, че куршуми ще летят и в двете посоки. Не само... Точно това даваме за пример, че ако има съответно гражданска дейност, окей, полицията няма ресурса да се справи с престъпността, съда виждаме, че той няма ресурса. Гражданите сме готови да поемем този тежък така елемент на българската държавност и да се справим с престъпността. И точно това Ивайло Караниотов, той понеже беше част от нас, когато организирахме протеста през съдебната палата, той каза, първият ден ще има 20 убити престъпници. На втория ден ще има един, който явно не е разбрал, че има 20 вече жертви. На третия ден няма да има един престъпник. Тук говори за превенцията вече. Това си е превенция. Ние не можем да го наречем по друг начин. Държавата отказва да се справи. 30 години чакаме този проблем да се реши. Да. Не от вчера да речем. Сега нещо е станало, няма пари за това. Ми тия 30 години хората чакат. Натрупва се едно напрежение. Натрупва се този гняв и ги събрахме тогава за протеста пред съдебната палата, за няма и 12 часа. Да. Чисто тази подписка, как стана организирането, защото вие сте събрали 2000 подписа буквално за няколко дни. Ами, с малък не, брой не, хора. Няколко дни за това. Едната вечер стана това нещо. Ние вечерта почна едно брожение в мрежите, Пловдив се вдигна веднага, по разбираеми причини София, почивни дни никой нямаше общо взето. И ние избрахме последният почивен ден вечерта да съберем пред съдебната палата и при положение, че нямаше никаква организация. Реално нямахме разрешение от Столична община за такова събиране в почивните дни и го направихме съвсем спонтанно и дойдоха много хора. Имаше опашки, телевизията горе-долу показаха ситуацията. Да. Ако на другия ден беше освободен доктор, ако ви направи впечатление, вече това, което стана в София, притесни съдебната ни система и прокуратурата и решиха да го пусна, за да не се... Това напрежение щеше да продължи да ескалира. Мислите ли, че нямаше да го пуснат, ако не беше, ако не бяха протестите? Нямаше да го пуснат. Това е сигурно, да. Това са такива... Ние си знаем, нали, вече сме ги играли тези сцени. Да. От родното правосъдие. Знаем как работи. Аз чух този наблюдаващия прокурор, който казва, абе, той си е виновен, ама ние го пускаме... Ама не е под натиска на улицата, да знаете. Не, абсолютно сме сигурни. Аз първо към наблюдаващия прокурор имам един единствен въпрос. След като не са приключили процесуално следствените действия, как може да подписва обвинителен акт? Има си процедура. Значи как човек, прострелян в белия дроб от медицински грамотна съм, изминява 110 метра? Не се връзват нещата. Но ние, нали, сме добри българите. Знаете, че приемаме всички грешки, които те си ги признаят рано или късно и ги одобряваме нещата. Само и само да се случи нещо. Това, което ние направихме е да обещаем на хората, че ще бъдат внесени техните подписи. Че те... Защото на Пловдив още не са ни ги изпратили. Това, което са събирали. А това, което е в София и от петициите онлайн, успяхме да ги внесем. Искаме и сега отправяме отново апел. Имат ли тежест? Имат, разбира. Са онлайн петициите. Пак има, да. Пак има тежец. Да. Не знам как е по закон. Там имаше големи проблеми с ЕГН-та, подписи. Нямаме въобще ЕГН-та. Значи, за да искаш ЕГН на човек, трябва да си упълномощен да работиш с лични данни. Да. Но не, аз много е спонтанно, никой няма съмнение, че хората са зад вашата идея. Естествено. Ако се направи едно социологическо проучване утре, вероятно съотношението ще е 90 към 10. И никой не го прави това. Никой не го прави. Е, добре, да. Ето сега ще хванем един облок с вас. Днес сме 11 март. Записва се предаването и вие казвате. Аз ви гарантирам, че Обединени патриоти ще го предложат, ще се разгледа, може би като закон ще бъде предложено отново. И до 2-3-4 месеца да са, ще се видим пак с вас, като закона ще бъде или прият, или отхвърлен. Mm-hmm. Ще бъде ли прият, или отхвърлен? Много е трудно да се каже, защото тук се очаква една огромна съпротива сега да започне. Да. Тя вече започна. Тя започна, защото наистина този чадър, който няма години наред... Няма и да се знае, че и отвън ще има съпротивата. Mm-hmm. И отвън ще има съпротивата, не само... Ама
ние понеже се влияем отвътре, отвън, всеки, който ни каже нещо, ние веднага тръгваме. Значи България трябва да има национална доктрина за опазване на семейството, на децата ни, за всеки човешки живот. Не може отвън някакви човешки права, които са малко така преувеличени. Нали, крадецът има своето човешко право да не бъде убиван, защото влязъл на някой в къщата. Да. Ама колко крадци убиха нашите баби в селата и дядовците? И осъдени аз не виждам да има кой знае колко. Да. Не виждам някаква превенция да се прави, не виждам някакви законодателни инициативи да има. Трябва ли народът постоянно да седи по улиците и на площадите и да скандира, за да някой да се сети, че това вече е наболяло проблем? Тоест, твоето мнение е, че този път депутатите ще разсъждават и другите партии под натиска и на улицата. Аз искам и на само да кажа това, което казах и на Обединени патриоти по време на срещата. Благодариме се, че те поне са вътре, да, имат някакво представителство тези хора, защото 2013-та, когато Волен Сидеров казвате, че предлага този закон, да, те не бяха тогава в управляваща коалиция. Те бяха просто една от партиите в парламента. Да. Сега са вътре в управлението. И има това е по-голямата голям шанс, да, голям шанс да им се чуе думата. Те да го направят. Добре. Преди да почнат, пак виждате, има вече инициативи за сваляне на правителството. Ма така ли не, че като се свали, то пак няма да се променим нещо след това. Пак ще са същите горе-долу конфигурации. Просто сега да изхарчим няколко милиона, за да има пак избори. Избори, да. Да се позабават промените, които са започнали. Да. Идеята е, че ние се надяваме с натиска, който ще продължим да оказваме, да не се приспиват проблемите, които сега са събудили. Да. Защото има едно такова... Да, не, такова... от случай на случай имаш предвид. Да, от случай на трябва случай, някой да се случи подобна... Винаги като се случи подобен проблем, веднага почваме да се правим, че променяме нещо. Обаче като минат 3 дни се появи някакъв нов скандал, тип ЧЕС и нещо подобно. И хората забравят за този проблем. В същия ден внасяте втора подписка в Народното събрание. За какво беше тя? Изискване на суверенна българските столици да докажат титлите на българските владетели Кан и Хан. Кан и Хан, тези хубави азиатски титли, които ние не можем да намерим нито едно доказателство, за да го приложим някъде и да го цитираме. Не знам нашите историци откъде цитират тези титли. No. Явно те ползват някакви други тайни източници, но искаме да ги покажат. Вие знаете, че сега се появи едно ново патриотично такова движение с името Кан Кубрат и то от историк създадено. Да. Нека да докаже той човек, който все пак с това се занимава. Хубаво е да има някакви доводи. Всъщност вие доказвате. Вие изследвате. Какво доказвате? Ние доказваме, че титлът е Тлат, цар на царете. Защо? За Кубрат. За българската империя. Титлът е цар на царете. Означава пръв между равни. Защо? Защото Кубрат първо, да преди Кубрат няма да коментираме, сега конкретно Кубрат ще коментираме. Кубрат създава първата държава на федерален принцип. Титлата цар на царете означава пръв между равни. Да. Вече друг е въпросът, че нито един български историк не е потърсил произхода на титлата цар. Откъде идва, какво означава? Да. А добре, вашите изследвания къде са, на какво разчитат? Ние даже ги популяризирахме доста мащабно в медиите и проявиха и медиите голям интерес, тъй като Мила Салахи превежда от няколко древни езика, които нашите историци не ползват. Включително първоезика, който е заляга и в български език. Този първоезик, за който само четем и говорим. И в пръстените на Кубрат, които са открити в могилата на Мала Перещепина. Знаете, че в днешна Украина все още това е паметник, който тепърва ние ще започнем да го почитаме като историческа давност. Бяха открити съкровищата на, може би, едно от най-големите царски съкровища за 7 век така на Кубрат. Аз тази 2017-та имах щастието да посетя това място. Самите съкровища от този музей се пазят в Москва и там са заснети. Оттам ние сме взели снимки, които тя да ползва и да преведе руните, които са върху знаците, които са върху тези три пръста. И върху тях пише? Първо трябва да се каже, че има много особености, много правила в тази методика и инструментариума, който ползваме, защото той е извлечен от древното познание на нашите предци, което
никак не се съчетава с академичната наука. Пръстените се изобразяват кръст в кръг, което означава земя и четири посоки. И фактически кръгът започва да се върти в четирите посоки. И от всяка една посока се изважда огромно количество информация. Много ми следващия път, при следващото ви гостуване, ще покажем снимки да... Да, Но последен въпрос. Вие говорите за свобода на българските историци. Пледирате за свобода на българските историци да покажат истината така, каквато е. Логичният въпрос. Сега нямате свобода? Сега има едно такова положение, в което те са си доказали някакви ненаучни... В смисъл, те не се... Това, което са доказали, имат професорски титли или доцентски титли върху някакви техни неща, които са изследвали през годините. Има такава доза политика намесена вътре, че те сега може би ще ги е срам да кажат, ама аз това, което съм доказвал през тези години, то вече всъщност не е така. Не е така. Това трябва да се случи. Но аз не виждам кой от тях ще каже, че това, което е писал през годините, не съответства с историческите факти. Защото политиката, която ги е карала да ги доказват, вие знаете за какво става дума, с тези титли Кан и Хан. Абсолютно. Нали? Ние казваме, че Кобрат е християнин и това никой не го оспорва от историците. Ами как може християнин да носи азиатска титла? Кан и Хан. Абсолютно. Такива абсурди, които са в нашата история. И ако си спомнете 2013 година, пак аз със Сдружение Велика България влизах в парламента, за да променяме тюркския происход на Спарух, на спаруховите българи, който беше в държавните сайтове. Да. Как е възможно древен интересно, народ като български? Че се опитваш през парламента да го правиш, което... Ами, защото са в държавните което сайтове. Си, което само по себе си означава политизиране на историята. Ние тук с господин Сирил говорим, че не е историята трябва да е отделна. На историята. Да, че тя там е. Тя е политизирана, да. Но има логика, има една малка поне... Ние затова сме тръгнали в този път. Аз се занимавам с други неща, все пак журналистиката не е история. Да. Но се наложи да завърша история преди 2-3 години, магистратура, за да мога сега, като влезна в спор с историци, те ми казват, ма ти откъде на къде журналистка ще говориш на тия теми. И аз нали казвам, ето имам вече. Да. Това, ако ви трябва моята диплома с шестици, мога да я показвам. Иначе те не позволяват да се спори с тях. Те всичко знаят абсолютно, са доказали. Ние постоянно намираме нови артефакти. В българските артефакти се пази, само че те не знаят древни езици, освен древногръцки и латински, за да преведат нещо друго. А всъщност това, което ни е налично, то вече толкова е повтаряно и толкова е манипулирано. Една лъжа повторена 1000 пъти се превръща в... Да, и ние сега обслужваме интереси на всички държави около нас, които са взели от българската история, си си я преписали на тях. Ние ги обслужваме в момента. Тях са с тези неща, които учат и децата ни, което е най-големия грях на всеки българин. Че ние продължаваме да търпим в учебниците да пише глупости за българската история. И преди Аспарух, все едно Аспарух няма баща, няма дядо, нищо не се учи за преди това. Добре, следващия път с снимки, следващия път с нагледен материал. Следващия път с готовата книга Заветът. Която ще е за... За Кобрат. За Кобрат. И че не е Кан и Хан. Патриция Кирилова и Мила Салахи. Благодаря. Продължаваме с едно видео, което анонсира гостуването на Адриан Асенов. Той поиска да направи една тема с исторически справки, конкретно за освобождението обаче. Продължаваме. Предаването Неделник остава да видите. На кого и защо да благодарим за освобождението на България? Историческа справка на Адриан Асенов. Адриан Асенов предложи да неговата историческа по принцип рубрика, неговото историческо предаване да премине в днешния Неделник, защото искаш да покажеш няколко факти за освобождението конкретно, с цифри, с исторически истини. Да, преди няколко дена, знаете, станахме свидетели на как цялото медийно пространство в България беше наситено с това кой как ни освобождава, кой как се е включвал в руско-турската война, на кого какво дължим и така нататък.
И в това днешно наше предаване, което имам честа така да съм гост и да, и да имам трибуна, с която да кажа фактически чисто исторически как стоят нещата като истина, без да обвърза нещата политически. Политически мисля, че господин Сидоров достатъчно ясно го показа, да. В смисъл повече няма какво да добавя към това. Искам да си поговорим за това на кого, на какво дължим, на кого какво дължим да. В нашето освобождение. Не искам да се интерпретират неправо нещата, да се вкарват някакви благодарности към някого, който не заслужава, или пък обратното, да пропускаме някой. Затова нека започнем с един анонс, с едно видео на един човек, на господин Йорданов, от което ще започна така. Бившият председател на Народното събрание. Бившият председател на Народното събрание, демократ който, номер едно на България. Да, който твърди какво? Който твърди, между другото, че слава Богу, че имало Берлинския конгрес. Но това е много голяма тема, която мислех да е за тази неделя, но след това ще направим друг път, защото просто събитията го изискват. Изискват това да е актуалното в момента. Да го видим. Същите тези мужици, руски, украински, полски, финландски, литовски, така, виждаме изброени, освен тези, които избори господин демократ Йорданов. След това от тази година вече са включени сърби, черногорци, поляци, литовци, целият свят се е събрал да ни и така нататък. Целият свят се е събрал да ни освобождава. Да. Интересното е, сега за всяка една, първо, кратко ще кажа за всяка една от тези народности, как и защо се е включила във войната. Да. В чисто телеграфен стил. Сърбия се включва, първо, три от армиите са съюзни армии под общото управление. Има разлика между тези народности. Първо там да започна. Сърби, черногорци и румънци се включват с отделни армии под общото командване на руския княз, велик княз Николай Николаевич. Който, между другото, е брат на император Александър II. Не автономно, не самосиндикално. Абсолютно, да. В смисъл това спор няма. Много важно. Те се включват и сега ще кажа защо се включват. Сърбия се включва в войната, за да извоюва собствената си независимост, защото тя до този момент не е независима държава, което и постига. Нейните успехи във войната се простират до територията на тогавашна Западна България, която е включвала Нишко, Пиротско. Това са западни български територии. Знаете, според преброяването и според българската екзархия, която е направена с анкета границите, това са български територии. Та Сърбия се включва в войната, за да окупира тези територии и свършва нейното участие, свършва горе-долу там. Стига до Берковско и така нататък. Съединява се с отряда на Арнолди, който действа в тази посока. Но така или иначе, нейното участие на Сърбия във войната се обославя от два факта. Автономия и независимост, прекратяване на зависимостта си от Османската империя и териториално разширение, именно за сметка на България. Така че аз не бих благодарил толкова много на Сърбия, въпреки че в указа за обявяване на война на цар Милан съществува и това за помагане на българския народ да постигне своето освобождение. Но на практика сърбите работят за своя собствена кауза. При румънците заслужават малко повече внимание, защото те наистина дават много жертви в племенските сражения. Те овладяват Грибишкия редут с цената на 3000 жертви. Наистина така доста... Тук има една снимка армия, която пише. Това е илюстрация, това е картина за Грибишката битка, къде това е северната страна на племен, където румънците дават 3000 жертви, сражават се мъжки и удържат победа. Но, благодаря ви, колеги, но те са подчинени на същата кауза, както и сърбите. Те си получават собствена независимост, придобиват Северна Добрича и работейки в синхрон с руската армия под общото командване на Николай Николаевич, на практика стоят свои собствени цели. Там темата за независимост на България не е на дневен ред при румънците. При черногорците е същото. Те пък дори не стъпват на българска територия. Те се воюват на териториите на днешна Черна гора и Албания, като постигат двукратно освобождение, разширение на Черна гора и независимост според Сан-Стефанския договор. Това са мотивите на тези страни. Да. Там няма мотив българска независимост. Да. Те дори не ги отбелязват тези събития като някакъв факт от техните национални календари. Тези прословути финландци, поляци... Така, стигаме до прословутите... Литовци. Да. До тук говорихме за отделни все пак държави. Вече отиваме на друга категория, които ги мешат, господин демократ Йорданов ги меша.
той говори за под един знаменател с финландци, литовци, поляци, заедно с тези народи. Всъщност там става въпрос вече за съвсем различно нещо. Литовци, поляци, белоруси, украинци, други въпрос колко белоруси и украинци имат такива нации, това е на друг разговор, финландци и така нататък. Те нямат собствени държави, те се включват в тази руско-турско освободителна война като личности. Говоря като хора. Те не се включват като военни единици, те не се включват като под въздействието на някаква собствена администрация и институции и така нататък. Под чия команда? Така. Под чия команда? Те са под, не само под командовете на руската армия. Те самите са част от руската армия. Варшавският полк всъщност е руски полк. Постъпилите там в него войници, литовци и поляци, например, те не изпълняват интересите на своя собствен народ, още по-малко пък правителство, което не съществува, те дори нямат и герб. Те са там на руска служба. Това е много важно да се... те са една държава с Русия. Те са под прякото управление на император Александър II. Те влизат във войната, бидейки лоялни към император Александър II. Веднага се сещам един паралел да направя. Тук има, аз познавам много момчета, които мечтата им е да отидат да работят във френския легион. Много искат там. Кандидатстването било много трудно, страшни физически тестове, обаче много престижно било. И сега, пита се в задачата, ако аз отида и стана част от френския легион, френския легион е изпратен някъде, мен ще ме пишат ли като българин-освободител или ще ме пишат като част от френския легион? Няма такова нещо. Вие сте част от френския легион. И отивате не където искате, където ви пратят. Това е същото положение с финландци и така нататък. Нали, поклон пред паметта на загиналите, така или иначе, но тук не става въпрос за някаква воля на тези хора. Те просто са там по заповед. Така, обаче влизаме вече в противоречие с тези изказали се. Защо? Защото освен финландци, така украинци, така нататък, които ги изреждаме вече за кой ли път, всъщност в състава на руската армия влизат и другите народности, които съставляват руската империя. Влизат татари, влизат българи от Вложка България, българи от Бесарабия, влизат включително от Кавказ и така нататък, влизат чуваши, влизат ингушетци, влизат чеченци, влизат много от народите, които обославят руската империя. Но основните, естествено, са руснаците. Може би около 90% от войниците все пак са руснаци. Но какво прави впечатление? Господин Йорданов, демократите и всъщност целият политически елит от 20 години насам, че и повече, споменават само тези, които са от западната част на Европа. Тоест създава се едно политическо обословено настроение, наслагване. Как и, видите ли, един вид обединените народите на Европа са ни освободили. Никой не споменава тези другите. Те са били не по-малко храбро. Дори като екзотика има един самурай, има един японец, който е самурай, как се казваше, Сегио Ямадзава, ако може да му покажа снимката, екзотика, но този човек, бидейки военен наблюдател и кореспондент, просто не издържа самурайската му кръв и при обсадата на Плевен иска да командва взвод, дават му, за да не стане скандал, като подписва декларация, че сам иска да командва взвод и с сабя напред тръгва и нанася доста поражение с сабя. Обърнете внимание, не с пушечни изстрели. И предварително казва на войниците си, че не може да не разбира руски, не може да ги команда. Просто да ходят и да правят каквото той прави. Той тръгва сабята напред и руснаците с щикове тръгват и просто става страшно в тяхното... Овладяват един от редутите. Това е за тези участници във войната от едната страна. Виждате, наслагването е политическо. Няма случайности. Росен Плевнелиев говореше как финландци, литовци, украинци и други народи. Тоест, отчитат само западната част. И ги пресадят като народи. И като народи, да. Като че ли са са организирали народите и са се включили в тази война. Сега, наистина обаче Западна Европа взима участие в тази война. И тук е основното, което вече искам да кажа на вас и на нашите зрители. Как фактически Запада взима участие в тази война? Тоест да подадем на всеки му заслуженото. Не съм казал, че не взимат участие. Да започнем с... между другото, пак да вметна, в турската армия също има много народи. Има сирийци, египтяни, кюрди,
какви ли не от пастроцветната империя. Но прави впечатление, че елитът на Османската армия не е нито от сирийци, нито от египтяни, нито от кюрди. Елитът е от Западна Европа. Не. Елитът не е и от Турция. Елитът е от Западна Европа. И затова сега един по един ще изреда основните главнокомандващи на турските въоръжени сили в руско-турската война. Започна от главния главнокомандващ, който се казва Мехмед Али Паша. Ние го знаем като Мехмед Али Паша. Ако може да го видим, смиката Карл се казва. Това е Мехмед Али Паша, който всъщност се оказва, че е германец и се казва Карл Дитрих. В началото на... Между другото, Карл Дитрих е от град Магдебург, чисто кръвен германец. Като офицер в турската армия участва в Кримската война. Приема тогава исляма под името Мехмед Али, повишен в военно звание Паша и като командир на армейски корпус участва в потушаването на въстанието в Босна и Херцеговина. На 19 юни, в началото на руско-турската война, 1877 година, е назначен за главнокомандващ османските сили на Балканския полуостров. Той е върховният главнокомандващ на Балканския фронт на бойните действия. И командир на източно-дунавската армия, т.е. в триъгълника Силистър, Русе, Варна, Шумен. Впоследствие, с развитието на войната, е назначен за командир на Орханийската армия. Това са 25 470 войника. Според турските военни планове, тази Орханийска армия с командир Карл Дитрих, същия този, който виждате на снимката, или Мохамед Али Паша, трябва да изнесе тежестта по освобождането на армията на Осман Паша в Плевен и по този начин да направи обрат във войната. Затова в началото на ноември 1877 година настъпва по посока от София към Орхания. Да се ориентирате, Орхания е днешния Ботевград. Това са северните склонове и пътят за Плевен. Там обаче Карл Дитрих, Мехмед Али Паша и неговата армия са пресрещнати от западния руски отряд на генерал Йосиф Гурко и в битката състояла се в близост до днешния Правец. Турската Орханийска армия, командвана от същия този германец, е разбита и обърната в бягство. След края на войната Карл Дитрих или Мехмед Али Паша е втория османски, забележете, не германски, вторият османски делегат на Берлинския конгрес. Загива пак като турски главнокомандващ в Албания 1878 година. Така, благодаря ви, колеги. Това е върховният главнокомандващ на турската армия. След това на сухопътните сили в Балканския боен театър. Отиваме в военноморските сили. Там има един странен, интересна фигура, която обаче български така политици я пропускат. Това е Аугустис Чарлз Хорбърт. Имаме ли го на сега? Това е. От едната страна е Аугустис Чарлз Хобърт, като английски офицер, английски аристократ плюс това. А от дясната страна на снимката всъщност е същия човек, само че като Хобърт Паша, който командва турската черноморска флота, в която между другото влизат още около 170 английски офицери и 390 моряци. Yeah. Това означава, че една цяла... Да, господин Сидоров говори за много... Той направи една много точна аналогия историческа. Колко близки са били Великобритания и Османската империя. Да, наистина са много близки, защото абсолютно аз следях внимателно вашия разговор. Този човек е пълно покритие за това нещо. Защото той по интересен начин се преплита в... Разбирате, че няма как един човек... да дойде някъде си, плюс това високо поставен полковник от английската армия, да стане главнокомандващ изведнъж на турската армия. Плюс това, той се играе през годините. Първоначално постъпва в... Ако може пак да го видим този човек, с ФЕС и с това, защото ще правя препратки във времето. Вие си правете, нали, изводите дали е самостоятелно това решение. Той е английски аристократ. Постъпва в Османската армия със званието контр-адмирал. Активно участва в потушаването на критското въстание, християнско въстание на гърците, за което получава титлата паша и е назначен за главен инспектор на флота. Благодарение на Хобърт и връзките му с английския кралски двор и английското правителство по-точно, военноморските сили на империята се модернизират и усилват по подобие и взимат доста пример от военноморските сили на Британия. Обърнете внимание какво се случва след това. Това е което е показателно. 1874 година се връща отново на английска служба. Няма в света прецедент, където служил и то на висок пост
но където и да е служил в една армия, просто да отидеш в друга армия. След което обаче, при избухването на руско-турската освободителна война, за нас освободителна, оказа се, че същия този Хобърт отново оглавява османския флот. Т.е. 3 години след като отива на английска служба, се връща пак и оглавява пак турския флот в Черно море. Просто няма такъв друг аналог. Това говори за пряка връзка между... В днешно време, между тези хора се казват военни инструктори, военни съветници и така нататък. Продължавам чисто телеграфно за останалите високопоставени личности от западен произход. Началник на инженерните войски, ще ги прочета, за да не пропусна някой. Мехмед Паша. Всъщност това е французинът Блум. Главният квартирмайстор Белински. Нихат Паша, поляк. Началникът на интендантството Шатиер. Французин, всъщност се казва Рашид Бей. Бекир Паша, всъщност е английски полковник с името Кембъл Куксън. Той ръководи, между другото, последната и безуспешна атака на шипченските позиции от страна като турски полководец. Генерал Гюнвалд, норвежец, началник на артилерията и главното командване. Леман Паша, оглавява артилерията в битката за шипченския проход. Австриец. Ибрахим Паша, също германец. И така нататък мога да продължа вече с по-низките чинове. Също така продължавам с Вейсел Паша, който командва турската армия в битката при Шипка Шейно. Какъв е той? Той е фон Вексел, той е австриец. Това е много сериозна фигура, Вейсел Паша, в турската армия. Той поема фактически командването след провал на Сюлейман Паша. И стигам до една много интересна личност, на която искам да обърнем внимание. Станисас, той е почти съименник, да. Станислас Греъм. Може да го видим. Това е Станислас Греъм Бауър Сенклер, който се нарича Хидет Паша и е британски агент с дипломатическо покритие в британското консулство в Бургас. Същия този Сенклер се счита за представител на европейската аристокрация. Той е аристократ по происход. И в книгата си «Прибиваване в България», която след време издава, пише, че българите, така ги описва ги, като примитивни неприятни хора, нелицеприятни. При избухването на руско-турската война формално изоставя британската служба и взима участие във войната като офицер в турската войска под командването на Сулейман Паша. Приема турското име Хидает, или обърнете внимание, праволинейният генерал, Хидает Паша. Негов адютант е англичанинът Джон Пейдж, а пълномощник началника е също западняк Конрад Бей. Конрад Бей, абсолютно английско име. Не го знам официално какво, но Конрад няма как да е турчин. След като Османската империя капитулира на 3 март, той, бивайки британски агент, прави заговор с няколко кърджалийски аги и дезертьори от армията да започнат спонтанен мюсулмански ментеж. Плашат мюсулманското население от родопите и кърджалийско най-вече с бъдещо геурско царство, както те го наричат. Шантажират ги с извършените кланета над християните по време на априлското въстание, като плашат, че геурите сега ще си отмъщават и ще колят наред. И представяйки се за султански хора, привличат мюсулмани към планираното кръвополитие, след което вършат безкрай зверца над мирното население християнско. Този, между другото, антибългарски и антируски саботажен акт е зад колиса, но напълно подкрепен от британската и от Османска империя акция. Целта е да предизвика естествено ревизия на Сан-Стефанския мирен договор, като по този начин, с този спонтанен метеж, този човек командва едни башибожурски групи, които в среднородопския край основно действат и целят да откъснат територия от България, като да покажат, че там живеят турци или поне мюсулмани. Така, естествено, целта на този спонтанно възникнал метеж срещу християнското население и временното руско управление е компрометирането на България и откъснането на територия от нея. Срещу башибозушките орди обаче на този същия екземпляр се изправя не кой да е, ами самия капитан Петко Войвода с страховитата си чета. И след поредица сражения британски аристократ е разбит, а башибозуците избягват, така и се укриват в... На този конкретно историята му ясна ли е как завършва това? Той завършва като... Той между другото си купува малко преди руско-турската война, си купува един санджак в Бургаско. И даже има и личен мотив в неговата борба. След това умира 1881 година, мисля, че. Спокойно. Спокойно. Да. Избягва, успява да избягва
погрома, който му на всички, всички тези имена, всички тези доказателства, всички тези исторически справки. Ами, това не може да са самосиндикални хора, грабнали се, грабдал се от Англия, дошъл в, дошъл в Османската империя да става паша. Това е държавна политика. Държавна политика, за съжаление, да. Мога да продължа, мога да продължа безкрай това нещо, но ще се спре само на поредният, понеже на Рушид паша. Нека им и Рушид паша. Така, ето го този хубавец. Това е военен инженер генерал Штекер, германец. Штекер командва артилерията на крепостта Варна. В края на войната е назначен за инспектор на артилерията в корпуса, определен за отбрана на Цариград. И по, така, по предложение на турския султан, това, на него се възлага надеждите за спасение на Цариград. Така, след което продължавам. Интересен момент е, да, благодаря и колеги за тази снимка, много са, много са тези примери, които успях да, така, да селектирам. Но интересен, последният интересен типаж, който искам да ви кажа, за който искам да ви кажа, е Уилям Херберт. Уилям Херберт, личност, която българските така политици, тия, пак англичани, тия казион, да, тези казионните историци, няма да, няма да ви кажат никой. Но този Уилям Херберт е на пряко подчинение на Осман паша. Лейтенант на пряко подчинение на Осман паша. Тоест, той самия не е на предна линия, но той е човека, който е дясната ръка, бих могъл да го кажа, на Осман паша, който от Видин се премества в Плевен и знаете, той е човека, който нанася най-много щети на руската армия и който за малко не проваля, не проваля освобождението на България. До него седи именно този Уилям Херберт, който е също британски агент. Инструктор, съветник, както искате го разбирате. И примерите, както казах, са доста. А като държавна политика, самата Британия, самата Британия следва неотклонно курса си за задържане на империята. За задържане на Османската империя. В финалният етап на войната, когато вече руската армия се готви да штурмува, или поне на позиция да штурмува Константинопол, който на практика е военно почти незащитен, английският посланник в Москва отива в, в руския двор и директно заявява, че продължавайки настъплението, Русия ще се сблъска с британския военен флот, което на практика заплаща с война. След кратко колебание и пресмятане на ситуацията, руската армия все пак спира до там. Ще знам един въпрос, който на мен ми задават често. Къде ги намираш тези неща? Те не са от учебници? Не, в учебници ги няма. Аз обичам да чета където мога, от време на време ходя. Да. Кои са ти източниците? Да? Кажем, ами, да, източниците ми са примерно... Ето, примерно, за Достоевски мога да ви кажа, от една информация за Достоевски. Той ми е един от източниците, който е един от хората, между другото, които много добре са описали войната. В смисъл, много преди и по време на войната, и след войната много добре са описали тази война. В неговите трудове искам да ви цитирам и Достоевски, който обяснява информационната война. Защото по подобие на сега, както се води информационна война срещу Русия, тогава се е водила същата информационна война срещу Русия. Никой в западната преса не обяснява, въпреки че имало безкрай кореспонденти, западни кореспонденти, но те са следяли за нередности в руската армия. Да не би да убие някой беззащитен или нещо такова, което да преекспонира. Никой не описва в западната преса, затова съм изследвал много документация, ако щете англоязични и, да, и чуждоязични като цяло от тази епоха. Търсил съм в архивите, естествено в интернет, нямам възможност да отида до Англия. Там не се отразяват нищо добро за руската армия, ако изобщо нещо се отразява. И тази информационна война там се отразява както в момента. За Русия или лошо, или нищо. Нищо, да. Ето ви Достоевски как обяснява западната информационна война. Това ще го цитирам него, изговарял съм си и съм си го правил на български. В Европа крещят за руската агресия, за руското коварство, но единствено за да изплашат собствените си народи. А самите те на това не вярват и никога не са вярвали. Напротив, тя ги смущава, че в образа на Русия има нещо истинско, нещо безкористно, нещо честно. Те чувстват, че да я подкупят е невъзможно. И никакви политически
възгледи няма да вкарат, да я вкарат в корисни или насилствени дела. Тоест те виждат, че няма да могат да направят не. Колаборация с Русия. Това, ако не ми беше казал, че е Достоевски, ако го беше представил за някой днешен, да кажем, руски журналист, нямаше изобщо да разбера. Защото звучи толкова актуално. Да, актуално е, за съжаление, и нищо ново под слънцето. Не. Проблемът обаче е на Йорданов и всякакви такива... Аз не знам как да ги обръчат. Хора е много силно казано за тях. Такива хора е, че те провокират една реакция, която е, за съжаление, двустранна. Тя провокира реакции в Русия. Няма какво да се лъжим. Едни такива, които, между другото, те работят в страхотен синхрон и са под една шапка. Да. Там подемат вълната. Видите ли, в България са неблагодарни за освобождението. Те не казват Йорданов е неблагодарен. Не казват Пешо, Гошо или Плевнелиев е неблагодарен. Там тези същите, от същата клика, казват българите са неблагодарни. Българите са неблагодарни. Българите са лоши. Българите са лоши. И в синхрон, знаете, медията си е медия, облъчва и много руснаци почват да си мислят, ето тия българи са неблагодарни. Да. Което пък се трансформира в България при някоя обидна дума, се преекспонира, да. Както виждаме сега за патриарха, между другото. Каза неща точно на место. И той каза една много, много точна фраза. Ние тази истина сме изволили със своята кръв. Той защитава позицията. Той защитава позиция, която е прав. Защитава, да, смисъл защитава... няма как да го каже по-точно. Той каза тази истина, защитахме със своята кръв. И така, че руснаците от своя страна са прави. Когато някой ги насъска, като Йорданов и така нататък, почва да изпитват непрерязано към България. И към българите, към българската кауза, към всичко българско. Тук се подфаща от йордановци и другите. И добре, преескалират. И в един момент... Една фразичка някой да е казал по някоя медия, това тук да. Се раздува, това аз, е добре. Аз приемам руския патриарх, ако не бях му гледал видеото, от различните медии, включително и от БГ Радио, което няма никаква връзка със случая, вкарва темите, ама той руският патриарх. Ето го, нещо... веднага ти давам пример, понеже направих анализ на гостуването на господин Сидоров при Цветанка Ризва, няколко пъти го изгледах. Ами тя 5 минути се опитва да изкопчи отговор върху някакъв руснак, думите му, който казал, че трябва властта в България да се смени. Някакъв, да. Нито на висока, нито ми, не говорим за министър, не говорим за толкова приближен до Путин, някакъв, да. Просто изпусната фраза. Обаче тази фраза се, както казваш ти... Да. И е лепва задължително до близък до Кремъл, каквото да. И да значи това близък, да абстрактно да. Така близък, някакси да. До Кремъл. И да, и се потваща. Крайната цел, естествено, е старата... Па дали го е казал? А дали го е казал пак точно това? Ама... А кой е той, където го е казал? Защо го е казал? Да. Какъв е той? Има ли контекст? Да. Естествено, в крайна сметка играта е старата, извечна игра. Е българи, изобщо православни и хората, които са с един тип на мислене, една кръв, една вяра, да се разграничават, за да могат да ни владеят. Това е. Това е крайният ефект от всичко. Аз не случайно едно предаване с господин Сидоров си говорихме как е ескалирала Междусъюзническата война. Едни и същи кръгове, либералните кръгове в България и Сърбия поощряват избухването на Междусъюзническата война. В Сърбия тези кръгове казват, ние сме в правото си да искаме Македония, защото така е по-близко до топлите морета, до Бяло море, а пък и България достатъчно си взел Тракия. В България същите тези кръгове казват, тя Македония е българска и трябва да воюваме. Тоест, една шапка командват нещата. И ако ние не си вземеме полуки, ще си патим вечно. Благодаря на Адриан, благодаря на вас, уважаеми зрители. Неделник приключва. До следващата седмица.